Първа точка е точка четвърта от Б, или така нарече Б точка. Това е проект на постановление за одобряване на допълнителен трансфер по бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2018 година. Това са за 1 269 000 пенсионери, 51 милиона. Да, 1 269 000 пенсионери. Съответно, $51 624 000 за Коледа, добавки към пенсиите. Заради статистиката и данните, това, което с нашите коалиционни партньори обещахме в рамките на третия ни мандат на управление, съвместно с Патриотичния фронт, с днешната приета точка стават 200 милиона и 900 хиляди лева допълнително, които се дават върху пенсиите. А за кабинетите, които съм управлявал до сега, са близо половин милиард, 460 милиона допълнително върху пенсиите. За Коледа и за Великден. Тези пари са събрани от приходните агенции вследствие борбата с контрабандата. Това ми дава основание и да изкоментирам доклада на Европейската комисия за напредък на България по механизма за сътрудничество и проверка. Той пряко кореспондира и с най-щедрия, бих го казал, бюджет, за някой може да е недостатъчен, но в историята на България най-щедрия бюджет. Към всички съсловия. 10% отдигане заплатите, половин милиард за военни, полицаи, за всички. Близо половин милиард повече за общините, 160 милиона за хората в неравностойно положение повече. Половин милиард повече за здраве. Минахме 5 милиарда вече в здравеопазване. И отгоре. За инфраструктура, за армията, във всяка една сфера. Това не би могло. И тук трябва да благодаря на МВР, на приходните агенции, на прокуратурата, на всички, които работят, и особено на звеното за противодействие на корупцията и контрабандата в БОП. Защото тези пари дойдоха повече в бюджета вследствие на тези резултати. Преди тези пари отиваха в организирана престъпност, сив сектор, черен сектор и така нататък.